И здравейте хора, днеска ще играем Geometry Dash. Аз съм стигнал до трето ниво. Изключил съм звука, защото не се чувам. На мен малко ми лаги. Не забиваме. Колко ми лаги, брат. Защо е? Как ни скочи, бе? Имам този скин, защото я играя с хак, нали, да си я изтегля безплатно. Брат, как бе? Не, ще рейджна и сега ще си щупя телефона. И може ли да ми дадете съвет как да пусна на живо? Все едно да съм на лайв от TikTok. Или трябва да имам като TikTok 1000 абоната или абонирания. Не! Това видяхте ли го как? Това глупост направих, бе, брат! Не, бе! Това ниво, докато не го мина, няма да спра. На мен малко ми лаги, брат. Много ми лаги. Доста лаги. Не. Просто ми. Не спирам хора, защото направо. Аре, последно. Ако не стигна по средата, не знам. Много е трудно. Тук, особено тая част. Не! Ай, спирам хора, спирам.